Съм по клипчетата, не по снимките. Е, същото бе. Бил, гледай каква е отрабана штука от момче. Защо я се сипваш? Ми не знам, защото остави там. Жената си има цветята си чопи в това. Нямам представа, по каква печина е там. От мами там. Третата серия. Това не е лепило. А. Кой, това ли е лепилото? Ага. А това е сърдито.